Историята на модела М3 започва от 80-те години и немският DTM шампионат Deutsche Tourenwagen Masters, където Мерцедес доминира с тяхната 190-ка 2.3 Cosworth. BMW естествено не са много съгласни с това и се заемат да разработят автомобил, който да ги бие и да доминира в шампионата. Избират E30, което е второто поколение на трета серия, но платформата трябва да бъде изцяло модифицирана за целта на състезанията. Харесват си мотора от M1, който обаче е 3 литров 6 цилиндров и е прекалено тежък за купето. Затова инженерите взимат решение да изрежат два от цилиндрите и така се ражда S14, двигателят на M3. А защо е M? Защото идва от моторспорт, а немците са практични и логични хора. За да може да се състезава автомобилът обаче, той трябва да бъде хомологиран, което означава, че трябва да бъдат произведени шосейни екземпляри. 5000 на брой от BMW се съмняват, че ще бъде успешна на шосето, но в крайна сметка производството надхвърля няколко пъти тези стойности. Моделът се превръща в супер успешен. Автомобилът няма нищо общо с стандартната тройка. Почти всички панели са модифицирани. Колата тежи 1200 кг, мощна е 200 конски сили и ускорява от 0 до 100 за 6,7 секунди. Максималната скорост е 235 км в час. Впоследствие се появяват и еволюции, версия Evo и дори EvoSport с 2,5 литров двигател, която е изключително рядка и е произведена само в 600 броя. Освен това, има и версия пикап, което е любопитното, но тя е произведена само в един брой, защото е прототипно изпълнение. E30 M3 се появява през 1986 година, в същата година, когато съм се появил и аз. 1992 година следва второ поколение E36, любим автомобил на Томари Баров зад камерата. Колата този път е по-различна. Докато първото поколение е разработено с основната идея да бъде състезателен автомобил, а шосейната версия е по-скоро вторичен ефект, поколение 2 E36 е разработено по-скоро като шосейна кола, т.е. тя е малко по-луксозна. Вече минава на 6 цилиндъра, S50 двигател, 3 литров редови с 286 конски сили и 320 Нм мотор, който поставя рекорди за специфична мощност с 97 коня на литър и 108 Нм на литър. Впоследствие двигателят се увеличава до 3,2 литра, като интересно е, че този автомобил дори има и компакт версия, която обаче също е прототип като пикапа на E30. Стигаме и до 2000-та година и третото поколение е E46, което от мнозина се счита за най-доброто M3 правено някога. Според вас така ли или не, коментирайте отдолу под видеото. Автомобилът е с много добър баланс, 50 на 50 разпределение на масата и S54 също 6 цилиндров редови атмосферен двигател под предния капак с 343 конски сили. Интересното е, че този модел има специфична, много яка модификация CSL или CSL, казвана от някой, която е с около 130 кг по-лека от стандартната. Гумите са на практика за писта, подът на багажника е изработен от карбон, колата е фокусирана към сериозно каране с 360 конски сили. Също любопитен факт е, че именно тази модификация получава версия комби, туринг, но за съжаление тя остава в историята като един единствен прототип. E90 M3 от 2007 година. Това е първото и единствено M3 с V8 двигател, макар че е редно да кажа, че предходното поколение също имаше V8, но само в състезателното си изпълнение. S65 тома двигател с 420 конски сили. Освен като седан, има и изпълнение E92, което е купе, и E93 кабриолет с твърд сгъваем покрив. От феновете на марката обаче то не е толкова харесвано, защото конструкцията е сравнително тежка и автомобил тежи над 1800 кг. За феновете на марката обаче е култова модификацията GTS, която вече е с 4,4 литров двигател с 444 коня и е с над 100 кг по-лека. Именно в това поколение се появява за пръв път и трансмисията с двоен съединител DCT, което идва от Double Clutch Transmission. 2014 година F80 с S55 мотор, който отново се връща към 6 цилиндъра и 3 литра работен обем, но за ужас на много от феновете на марката е с турбо. Даже не едно, а две, с максимална мощност 431 конски сили. Колата е с 80 кг по-лека и дори има изпълнение Competition, което е с 450 коня. Интересното е, че именно при този модел BMW решава да разграничи моделите като различни
поради различния брой врати. М3 остава да се казва моделът с 4 врати седан, докато тривратите версии купе и кабриолет стават М4. Дизайнът на новото M3 безспорно е най-така критикуваната тема, най-обсъжданата тема, която буквално BMW, когато показаха за пръв път автомобила, дори и скиците, не само феновете избухнаха с коментари за тези огромни бъбреци. Вижте колко са големи. Тук педия и нещо и надолу около 2 педи. Въпросът обаче е, че наживо, лично моето мнение, аз реагирах по същия начин, критикувах автомобила, дори сме си говорили с приятели, че това е интересно и неефективно решение. Макар че, трябва да призная, наживо, когато видях автомобила този за пръв път, нещата въобще не са толкова драматични, дори започва да ми харесва. Много важно нещо, цветът също има голямо значение, защото в това синьо, което е Portimao, седи доста добре. Ако е в черно дори, какъвто автомобил имаше на представянето на специалните джанти в България, което бе заснето за него, ще ви кажа по-късно, ефектът е също много различен. Въпросът към вас е: харесват ли ви тези бъбреци, свикнахте ли с тях или от самото начало сте ги харесвали, или пък за вас трябва да изглежда по по-различен начин? Коментирайте отдолу под видеото. От марката казват, че освен за красота, те са и за охлаждане. Всъщност, както е било едно време, ако погледнете BMW 328 от 1936 година, ще си спомните за дългите бъбреци с цел охлаждане. Отзад има радиатор, като при този автомобил, защото е Competition, тук отдолу, нещо, което не може да видите, е хоризонтално разположен и радиаторът на 8-степената трансмисия ZF. Казвам при този автомобил Competition, защото BMW предлагат моделът и с по-малко конски сили в нормалната версия M3, която идва само с ръчни скорости. Тоест, ако искате M3 и ръчни скорости, трябва да изберете базовата версия. Ако искате автоматик задължително, може да изберете само версията Competition. Този автомобил конкретно е снабден и с карбонов пакет за около 9500 лева, който се изразява в различни елементи от Carbon Fiber Reinforced пластик и така нататък, като тези въздуховоди тук, които са абсолютно истински и от едната страна, от вътрешната, отвеждат въздуха до спирачната система за охлаждане. От външната страна, по-скоро от тази, отвеждат около колелата отвън, за да се създаде аеродинамичен ефект. Карбоновия пакет също включва и огледалата, или по-скоро тяхната външна част, задния спойлер и елементи по дифузиора. Покривът на колата също е карбонов, но той идва серийно и не се доплаща. Ако искате обаче шибидах отгоре, идва с метален покрив, без доплащане, но с 23 кг повече маса. Капакът също е различен с тези две вдъбнатини, които не са отвори обаче. Емблемата е доста по-голяма от преди. И нещо интересно, фаровете на колата са много по-различни от тези на G30 и всъщност са доста сходни с тези на серия 4 реално. Т.е. една кола по-нагоре като модификация поне. Стандартно са LED, но тези са лазерни фарове, BMW Laser Lights. Може да се доплати около 3000 лева само за тях, но в случая е с така наречен Innovation Package около 8000 лева, който идва с още няколко неща, като жестово управление вътре и някои други опции. Сериозна разлика спрямо предходното поколение е размерът на предните гуми. Докато преди бяха с 255 широчина, сега са 275 на 35, докато отзад са 285 на 30. Стандартно автомобила идва с 18-инчови предни джанти и 19-инчови задни, а в случай доплатено за 19 отпред и 20 отзад. За феновете на означенията и на опциите, моделът на тези джанти е M826, като има и още по-опционални от тези, или по-скоро част от M-Performance частите, които за мен са малко прекалени в интерес на истината. Те са с 20 инча отпред и 21 отзад. Спирачната система също е нова, казва се M-Compound Brakes, или поне така я наричат, като е с диаметър на дисковете 380 мм отпред и 6 бутални спирачни апарати. В случай доплатено около 700 лева, те да бъдат с червен цвят, стандартно идват с син и лично на мен това решение много ми харесва, защото контрастира много готино с Portimao Blue, цвета на купето. Могат да бъдат и черни, а ако си поръчате допълнителната керамична или карбон-керамична спирачна система с 400 мм дискове, идват в златно-жълто. Тя обаче струва около 16 500 лева или в допълнение с така наречения трак пакет, който идва и с карбонови седалки, които изглеждат много яко, струва 31 000 лева. С нея получавате 25 кг олекотяване, 15 от които идват от самата спирачна система и 10 от седалките.
По отношение на размерите, колата е по-голяма от преди. Дължината е 4794 мм или почти 4,8 метра. Това е с 12 см повече от предходното поколение. Междуосието е с 4,5 см повече и автомобилът също така е малко по-висок и малко по-широк от преди. Любопитно е, че M4, купе версията на този автомобил е с абсолютно същата дължина. Тук в задната секция има няколко интересни неща. Едната са мощните извивки, като цяло колата е доста раздута, но вижте как от BMW са запазили вратата с по-права форма и тук се получава един по-интересен ръб. Другото нещо, така наречената Hofmeister King или извивка, е доста по-различна, вече с няколко чупки. И също така гумите ви споменах, че са различни размери отпред-отзад, но и доставчиците могат да бъдат различни. Тоест може да си вземете колата с различни гуми. В случая са Pirelli P-Zero, но може да си поръчате опционално и Michelin Cup 2, които са по-пистово изпълнение. Докато визията на предницата е по-противоречива, според мен за задницата не трябва да има спорове или лично на мен ми допада адски много. 3D стопове, които се различават съществено от тези на купето M4. Виждате карбоновия спойлер и масивния дифузиор. Още по-масивни са и ауспусите. Това може би са най-големите ауспуси в гамата на M. Вижте, почти ми влиза и умрука вътре, като са с черна периферия. Тя може да бъде и хромирана в зависимост от изпълнението. Имате карбон по дифузиора и като цял дизайнът е по-квадратен. Колата му отзад може да изглежда и по различен начин, ако си поръчате M Performance изпълнението, която е с едни много странно разположени ауспуси. На мен лично въобще не ми харесва тази визия, но пък за сметка на това там би следвало да имате малко по-добър звук заради титаниевата изпускателна система. По отношение на багажника, колата е снабдена с автоматично отваряне, опция за около 1000 лева и се открива отвор с обем 480 литра, който е точно колкото на стандартното изпълнение на тройката. Ако искате по-голям обем обаче, ще ви се наложи да изчакате докато се появи 81 спецификацията или комбито, което ще бъде първото M3 Touring. И освен, че Touring ще може да се вземе и с X-Drive 4x4 за пръв път в гамата на M3. Няма как да говорим за M3 при това Competition без да споменеме двигателя. Два пъти дърпане на лошчето, както всички нови BMW-та. Специално този агрегат, той е еволюция на предходното поколение мотор, но дебютира в X4M S58 B30 T0. 3 литра работен обем, 6 цилиндра, редови с две турбини, които обаче са моноскрол, не са twin scroll. Главата е изработена на 3D принтер, за да е по-оптимизирана. Буталата са ковани и мощността му е 480 конски сили и 550 Нм, но в по-ниското нормално изпълнение M3, а тук в Competition е с 510 коня и 650 Нм, което означава 60 конски сили и 100 Нм повишение спрямо това при предходния модел. Други разлики спрямо предходното изпълнение, преди, ако си спомняте, тук имаше една разпънка или греда, бумеранг от карбон, много елегантна, докато тук са от метал, но за сметка на това са повече, като освен това оздравяване на купето, BMW са се постарали още по-яка карусерия да направят и затова са поместили под двигателя нещо като тава алуминиева, която прави предницата по-стабилна. Същото нещо го има и в задната част. В случай, че се интересувате колко място имате на задната седалка в M3, ще ви кажа веднага. Предната е настроена по моя начин на шофиране. Аз лично шофирам малко по-близо от стандартната позиция, но имам 3 пръста и мога също така да си пъхна ходилата под въпросната седалка. По отношение на главата около 2 пръста, което е окей. В случай е доплатено за подгрев на задните седалки. Имате и 2 USB порта Type-C, както и въздуховоди, и също така имате тунел за ски, който обаче е без подлакътник. Интересно е, че ако си поръчате карбоновите седалки, те изглеждат по различен начин и лично за мен те са много готина опция, макар че струват около 7000 и нещо лева. Там би било проблем, че карбоновият гръб може лесно да го надерете или по-скоро хората, които сядат на задната седалка. Нещо, което го нямате като проблем, ако карате двуместен автомобил или по-скоро 2 плюс 2. Те са и с едни отвори тук, така че реално седящите отзад могат да закачат пасажирите и шофьора, който седи отпред.
предното място, най-важното и най-исканото най-вече в този автомобил, редно е да кажа, че тези красиви карбонови апликации са доплатени около 2500 лева. С тях идват и карбоновите лошчета за смяна на предавките от волана, които са много по-готини, отколкото бяха преди, с гумирана текстура отзад и естествено надписи плюс и минус. Имате и бутоните M1 и M2, които се появиха за пръв път в M5 новото тома, нали така? С които предварително конфигурирате автомобила. Имате избор от много конфигурации. Конфигурации, които може да направите от M менюто, специфично за M-ката, и друго готино уточнение, че колата на картинката е същия цвят, какъвто е екстериорния на фактическият автомобил. Ето ги M1 и M2. Идеята е, че от тях си настройвате различни системи, работата им, за да може после с бързите бутони на волана да ги извикате. Как да работи двигателя в случай на спортпуст, трансмисията, колко бързо да сменя в 3 степени, шасито, волана и брейк, което е нещо ново. Може да се регулира в 2 степени, комфорт и спорт, DSC, което е системата за стабилност, и имате M-Traction Control, настройващ се в 10 степени. От 1 до 6 са по-про и агресивните настройки, и от 7 до 10 са финна настройка на работата на системата. Start-Stop системата и Sound Control, което всъщност е звукът на изпускателната система. Интересно е, че докато обикновено преди, по-скоро в много автомобили беше паленето на колата, ако има клапи в ауспуха, да става в тихия режим и след което натискате бутона като бинокълче с ауспуха да стане шумно. Тук е обратното. Пали в шумния режим и ако искате да работи по-тихо, натискате въпросният бутон. Имате и M-Mode бутон, с който променяте изгледа на таблото, и вече от тук може да избирате още 3 настройки, които са Road, Sport и Track. Друго интересно, което не ви показах, за пръв път също се среща в M модел, или по-скоро в M3, е така нареченият от M-менюто отивате в последната настройка M-Drift Analyzer. Нещо, което може да бъде много опасно, защото тук реално колата ви оценява дрифта. Колко е бил дълъг, с звездички, с времетраене и с ъгли. Така че ако се заиграете много, може да поставите доста добри резултати или да катастрофирате в някое дърво. Така че не ви съветвам да го правите, ако не сте някъде на писта. Имате дигитален километраж или по-скоро панел. Интересен факт е, че този панел на климатичната инсталация с бутоните се разработва и произвежда в България, в Божурище, от фирмата BHTC, където скоро ще направим видео, защото ни е интересно как се правят тези неща. Седалките са доста удобни и имат светещо M3 означение, нещо, което сме виждали преди това в M5. Тук имате и меки подложки, които са много полезни, защото кракът ви се допира при по-агресивно шофиране, и също така е поръчен разширен кожен пакет, който идва с повече кожа, или по-скоро естествена кожа по таблото и корите на вратите. Имате подлакътник и място за вещи тук в средата. Как се усеща при каране, може би това е най-интересният отрязък от нашия M3 епизод. Първото нещо е, откачването е адаптивно. Мисля, че беше многозвенно отзад, няма значение с адаптивни амортисьори. Колата естествено е много по-твърда от нормалната трета серия, дори от 340-ката, но ми направи впечатление, че гледах няколко ревюта и на много места четах, че е ужасяващо твърда, или че е осезаемо много твърда. Според мен не е чак толкова твърда и може да е подходяща за каране и всеки ден, но това пак зависи от колко сте склонни да носите на твърдост, и за това по-големите джанти, които са M-Performance, според мен не са удачен вариант, особено за нашата обстановка. По отношение на двигателя, натискам M1 и трябва да кажа, че е с почти изцяло спортни настройки, но Traction Control е включен, защото колата е изцяло нова, тя е първата в България. Първата в България, и честно казано нямам 160 000 лева и 500, колкото започва M3, ако нещо се случи. Между другото,
8000 лева е наценката за Competition версията, а M4 за сравнение с 4000 лева отгоре. Интересно е, че само 8000 е между двете версии, Competition и не Competition, защото при M5 разликата е 18 000 лева. По отношение на как се усеща, звукът е много як. Естествено, и тук има OPF филтри, но за разлика от предходното поколение, при което OPF филтрите бяха добавени в последствие, колата беше преправена тук, инженерите са знаели от самото начало, че ще има такива, което е в плюс към звука. Не е брутално шумна, но е важно да се каже, че в това отношение инженерите са направили система, която да помпа звук в купето, който казва, че е естествен и е просто усилен, за да я чувате по-добре отвътре. M-Performance, изпускателната система, обещава, че ще е дори и по-шумна. Предните гуми са, казах ви, по-широки от предходното поколение, но въпреки това колата се усеща директна и информативна, като това какво се случва под въпросните предни гуми. Като динамика, от 0 до 100 ускорението при версията с ръчни скорости е 4,1 секунди, докато при нашата версия е 3,9, от 0 до 212,5 секунди. Максималната скорост е ограничена на 250 км в час, но в случая колата е с така наречен M-Drivers Package или M-пакет, драйвер пакет за шофьора, което вдига максималната скорост на 290 км в час. Този двигател просто иска да бъде освободен. Друго, което е важно да се каже, че скоростната кутия е различна от това на предходното поколение. Там беше DCT или Double Clutch Transmission с 7 степени, тук е ZF скоростната кутия автоматик, класически автоматик, макар че е адски бърз. От BMW казват, че са сменили софтуера, той не сменя както при M5 и M8, дори Competition-ите, а е доста по-бърза и наистина се усеща доста по-бърза, 150 милисекунди по-бърза смяна казват, но въпреки това го няма този удар на DCT-то. Няма да забравя преди години, тогава дори карах предходното поколение, M3 с V8 двигателя на една писта в Австрия, там карахме и по-новите 6-та серия тогава, която беше с Double Clutch Transmission. И тогава е най-агресивният случай, в който съм карал кола с подобна скоростна кутия, специално M6. И при всяко смяна на скоростите имах чувство, че колата се разтриса надлъжно, което е много странно усещане. Все едно се намирате в кутийка и някой прави по такъв начин с колата, докато тук го няма това нещо. Кутията е наистина по-плавна и това нещо е плюс за комфорта, но може би ще липсва агресивност на скоростната кутия, защото или поне за някои по-върлите фенове, по-лудите почитатели на M моделите, което е важно да се отбележи. Интересен е момента защо BMW са избрали такава кутия и най-основната причина, която се цитира поне от достоверни източници, е така наречената X-Drive система, с която BMW ще оборудват колата в последствие, което ще е интересно, защото от лятото нататък ще може да се поръча и с X-Drive, което за мен X-Drive с комби версията G81 би било страхотен, както му казват, all-rounder или страхотна кола за всякакви случаи. По отношение на разхода на гориво, в случая колата показва 19,9, по заводски данни е 10,2, ако не се лъжа, но първо, че не я карам в икономичен режим особено, и второ, както ви споменах, е чисто нова, около 2700 км. Друг важен елемент е, че дори от допира ми, малкия ми досек с този автомобил, защото за съжаление нямам щастието да съм негов собственик и тук е много добър момент да благодарим на въпросния собственик, че ни се довери и ми дава на мен да я карам и да снимам този автомобил. Но въпреки това се усеща, че колата е по-тежка. И то не с малко, защото е версията с ръчни скорости, не Competition, е 1705 кг по DIN, което означава без шофьор, докато нашата с автоматик е 1730 кг, което означава около 170 кг спрямо предходното поколение, което е F80, така че това също трябва да се спомене като фактор, но няма как, колата е и по-голяма. С X-Drive вероятно ще тежи и дори и малко повече, но като дефицит на мощност със сигурност не може да говорим. Знам, че много от вас си мислят и искат или се питат защо не я настъпиш повече, защо не й дадеш сериозна газ. Казах ви, не е разработена, не е моя и пътищата ни не са много съобразни, освен всичко друго, и не съм най-вече Крис Харис и другите
другите светила в автомобилната журналистика, но въпреки това се радвам, че имам досег до този автомобил. Дали ми харесва? По отношение на карането адски много. По отношение на предната решетка дори взех да свиквам. Интересно е да го видя още веднъж в по-тъмния цвят. Благодарим ви, че гледахте. Искам да споделите мнение, дали ви харесва, дали ви допада новата М3, какво бихте променили, какво не. Наистина е уникален ден и се вълнувам и смятам да приключа, защото наистина снимаме цял ден, защото този автомобил заслужава. Пожелавам ви да сте здрави най-вече и ви пожелавам да се абонирате за канала, ако още не сте, и да ни следвате също и в Instagram, защото качваме неща за сцената, т.е. лафове и начина, по който снимаме, и естествено да влизате в сайта ни DZ Riders.bg, който бе в самото начало и все още го правим с страст и удоволствие. Това е за сега от нас. Чао!